Здравейте на всички, аз съм Налтенкс и добре дошли в петия епизод на Събналтика. Продължаваме, уважаеми зрители, нашите пътешествия. Сега, чакайте всъщност, преди да почна да стрия нещо. Трябва нож да си направим, защото нямаме никакъв нож. Ножа ми трябва силикон ръбър. Добре, бе. Опа. Къде? О, трябва ни две такива. Знаех си, че ни трябва две. Добре, дайте само да видим батерия. Аха, трябват ни две гъби. Трябват ни две батерии. А, между другото, в този епизод, уважаеми зрители, възнамерявам да си направим такъв костюм антирадиационен. Така, за тази цел, за да си направим такъв костюм, чакайте само да видя тук къде. Къде ми отидоха нещата? За да си направим такъв костюм, ни трябва... Трябват ни две батерии. Оттам започваме. Така че... Ни трябват 4 гъби, а копър ор... Колко имаме? Аз не знам кое е... А, е, това е. Добре, трябват ни 4 гъби. Тук мога ли да оставя нещо? Само едно на нещо мога да оставя. Ама те тия неща не ни трябва толкова много също. Чекайте да дропнем. А, не мога да дропваме тук. Добре, излизам. Така... Така. Добре, трябват ни 4 гъби. Окей. Една, две, три, четири. Тиваме за две батерии. Чакайте само да видя тук. А затова ми трябва за лубриканта ми трябва 3. Добре, после ще направим и това. Така, искам една батерия. Втора батерия. Момент, само да видим тук. Така. Две. Две батерии. Lead plate. Мога да си направим. А то това къде е? Ето. Така. Трябват ни две такива обаче, май. Да, трябват ни две такива. Тоест трябва да направим още две батерии. Хе, майко! Само не искам dehydration да има тук. Ей, ние нямаме нищо, бе. Я да ходим да... Добре, излизаме малко мързко. Трябва ми AirSack. AirSack и ви тук. Колко място имаме? О, също наловя. 4-5. Ела тук, печага, ела тук. Браво, моите момчи. Ела и ти тук. Къде сте, бе, Судори? Ела тук, бейби. О! Я да видим това какво е. О, трябва да скана още 3 такива. Добре, AirSack-ове. Постоянно си сменям идеите за това какво да направя. И затова постоянно търся някакви различни неща. Но всичко е много интересно просто и искам да направя 1 милион неща едновременно. Колко е AirSack казах? 3. Стана тъмно. Малето стана скандално тъмно за 3 секунди. Това не е някакво слънчево затъмнение. А то май верно има слънчево затъмнение.
Жени, зрители, много скандални неща се случват в тази игра. Къде са ярсаковете? Добре, мога да използвам да взема две... Ама не, те тия са огромни. Сега ще потърсим. И малък подводен джет. Да си направя голям аквариум и да сложа яйцето вътре ли, бе, бац? Какви си тия забъркани неща, бе? А, ето ерса, как виждам. Това е доста добра идея с аквариум. А то аквариум как го правя, вече съвсем друга тема. Чакайте са. Колко... О, виждам го, директно отиваме да го взема. Искам ерса, ако е мощно. Хем да мога да хапна, хем да мога да си направя вода. Отиваме да ядем. Че умряхме от жажда. Не те ли заболяха ушите да ги носиш? Че те да не болят. Те ако боляха ушите от слушалки, бац, аз нямаше да ги носа. Смисъл, защо да си причинявам болка? Чайте сега да си направим вода. Dehydration detected. Seek fluid intake immediately. Три. Три води. Те тия малките даваха по по-малко. Така. И сега два ще изпечеме. Да, разбрах, че трябва подводен джип. А добре, а... Кое е аквариума? Waterproof locker. Аз не виждам тук да имаме аквариум. Или от блупринтовете. Да продължавам с батериите, освен. Така, а колко копър ор имаме? Само още едно, нали? Тоест не трябва... То за това едно ли не трябва? За батерията. Едно не трябва, да. Тоест не трябва още едно и четири гъби. Има ли място? Едно и четири, точно. Сега вече друг е въпрос, откъде го взимам тоя копър, но това са май тия. Тук където има някакви камъни по етия. И такива да ги чупим. Камънячести. О, не. Не искам нищо там да ме взривява. Оп, е тук може. Не, титаниум. Оп. Идеално. А това не винаги идва изрод там, така ли да разбирам? Ти взе батерия от обсерваторията. Ей, верно бе, баци. Добре, дай да вземе гъби тогава. Те ни трябваха 4 за 2 батерии. 2 са недостатъчни за една, ако съм взел една от това. Я чакайте сега да видим какво стана тук. Сега стана ли ни... Е това. Да. Така, имаме две... от тия... Lead plate. Сега ни трябва две fiber mesh.
които се правят от зелени водорасли, които правят... Тоест, четири зелени водорасли ни трябват. Имаме ли място? Само не кажете, че са големи. Ама то ни трябва нож за тази цел. А за ножа май ни трябваха две жълти. А не. Титаниум. Е, само ми кажи, че нямам титаниум, баци. Как нямам титаниум? Това не беше ли? Силикон ръбър. Трябват ми две такива. Да. И аз сега нямам място за тях. А, имам място. Добре, едно по едно. Едно по едно държаме с дърте. Всичко постепенно трябва да става. Първо правим нож, после режеме водорасли. Няма какво да стане. Обаче много се зарибих, тя тая игричка става супер интересна. Аре бе. То сега тук ще ми попръцква. Не искам да ми попръцкваш, печага. Четири зелени водорасли прави салата Цезар. Е, това е бац. Има нож в една от тръбите на дъното на базата. Еми, добре бац, ама ние ще си направим. Подай ножа там. И сега отиваме да вземем две водорасли. Нали така? За да направим... Ама то ни трябва 4 водорасли, реално. За да вземем... За да направим две fiber mesh. Добре. На лов за водорасли. Сега след като имам нож, мога да кълцам. Само че прибирам нож, за да плувам по-бързо. Бац, играл ли си Papers, Please? По-скоро нема е. Не знам какво е това. Три. Чакай бе, как инвентори фул? Три. Е, аз трябва тук да изфърля всичко, бе, брат. Не знам защо изфърлих толкова много. Но отивам да крафтвам. Сега, трябва да си направим файбър... Едно. Две. И сега вижте какво става тук. Е, майко! Е, майко! А? Имаме Radiation Suit, уважаеми зрители. И сме си го облекли. Тук мога да си сломи някакви процесори и си оверклок на ушите. От двете страни на главата, естествено, че ушите са. Добре. И инвентара ни се посвободи от тия 3000 работи. Това не е ясно какво е. Добре. Чайте сега да видим с лубриканта каква е схемата. О, трябват ни 3 водорасли. Правя го, брат. Правя го, брат. Всички искат към кораба ли? Ами аз също тия. Какви стия тук? А, това аз го дропнах. Абе, видяхте ли какво стана? Той изчезна това цялото. Три. Не е лошо, между другото. Чакайте. Дайте в бързината няколко ярсака да фанеме. 4-5 примерно. Нали бе, Гоши? О, не.
Чакайте, че тук... Тук стана страшно. Тук... Компютри и работи. Не знам какво става в жалзите. Ела тука, бе! Ела тука, каза го! Прибери го, не дай да показваш рибата. Не показвай рибоне. Искам още ярсакове. Разбирате ли? Искам хиляди ярсакове. Къде са ярсаковете? От тия жълтите ли трябваше? Моля ли е грешката, баци? Чакай да видя. Да, вярно. Моя е грешката, баци. От жълтите е, наистина. Сменяме ги. Сменяме жълти, зелени, водорасли, всичко. Изхвърляме тук. А тия ги изяждам направо. Само че са ми гадни. Не, няма да ги ям. Не ме кефт. Трябва и ерсакове да вземе. Че само да няма някакъв изрод тук. Не това е, брат. Не това е, брат. Така. Ерсакове, плиз. Появете се на хоризонт. Ето веднага се появява един ерсак. Пробва ли това, където ти казах с жицата? С каква жица, баци? Не. Не съм пробвал нищо с никаква жица. Искам някой ерсак да боцна. Ма няма, брат. А определено ще ни трябва за пътешествието до кораба. То става и нощ. Night time approaches. Наспием фенер. Добре, връщаме се в базата. Няма какво остане. Чеца. Добре, сега къде е това, за което говорихте, че ми се отвори? Като направя това... лубрикант. Аз не виждам нищо ново. Чекайте. Водата ли ни е по-тежка? Само два ярсака ли? Само два ярсака фана. Еми тогава единия го печеме. Другия го изпиваме. Мал дарк. Много се радвам, бацащите кефи. Но тия два ерсака определено не са ни достатъчни. Тук какво е, бе? Аз тук съм забравил почти. Ребридър. От тук има адски сцепени неща. Да не се отдалечавам много, има едно от най-големите чудовища. Да бе, баци, това разбрахме за тия гигантските чудовища. А с това нещо... Що не мога да го поправя това? Някой може да ми обясни? Само това успяхме да поправим. Това що не мога да го поправим. Пак ли това ще ми е такова? Само няма да ни плеба. Добре.
Човекът, какво стана? Какво да бъде следващото нещо, което да си направим? Wiring kit. А то лейзър кътър. Cut things open. Да стримам някой път на Dying Light. Като цяло не правя стримаме на игри, на които правя поредици. Откъде да си купиш като моя микрофон? Не знам, бац Google и намираш. Има още едно нещо като паялник. Той се пуска нещо като смола и се залепва джиците и се оправя подводницата. Какво не сме направили ние? Няма и всичко сме направили от тия. Само тоя лазър кътър не сме направили. Няма тук нищо. Chemical reaction. От лубриканта ли се прави ларч аквариум? А къде е като цяло това аквариум? Или той трябва да засмива в това? Трябва ми жици, така ли? Да задържи върху кабела. Задържам, ама нищо не става. Или трябва повече време. Но другото се получаваш. В Tools предпоследното. Ай, това ми трябва, така ли? Ама това е за да строиме бази вече и такива неща. Да се приближа. Чакайте. Повече от това не мога да се приближа. А, гушака не баца. Гласувахме и няма да има. А може и пък и да има малко, не знам. Да си направим кабел. Добре, и после какво правим като такова? В смисъл, толкова паралар, като го вземем, какво правим? Аз лесно ще го направя. Добре, трябва да само две отивам да го вземам, па вие през това време ще ми обясните какво ще стане като... Като го направим. Тоест, като направя тази жица. О! Злато ли, бе? Забогатяхме, уважаеми зрители. Какво е това? Това ям ли го или то ме яде? Ела тука, изрут. Уважаеми зрители, какво беше това? Не, никакъв титаниум. Какво е това? Warning,
30 seconds of oxygen remaining. Тук има сребро, злато, аз намерих удумци. Пускаме интернет стажица. Тайфун Вейс от G-Playlibat, си използвали кодче за отстъпка. Ако някой не е в час, момчета и момичета, gplay.bg, влизате, ако решите да си вземете нещо оттам, пишете код за отстъпка, no thanks, и взимате 5%. Е, чакай, ела тук. Добре бе, трябва ми копър. Оп, вижте какви неща намирам. О, това е 2 от 3. Силистично. Аре бе, няма ли копър тук някъде? Да си направим тази жица, да ми кажете за какво ми трябва тази жица. Шко наред ли е тук? О! Две! Готови сме, отиваме за жица. Тайфун Вейсевала, баце, много се радвам. Ако имаш някакъв проблем, свържи се, гаранции, работи, всичко трябва да е 6 точки. Надявам се обаче, че нямаш. Тоест, че няма да имаш изобщо. Супер, много се радвам. Копър ли бе, бац? В смисъл? Имам пред като мед копър. Не значи мога да сготвим едни задушени картофки с копър, уважаеми зрители. Винаги мога да си сготвим под водата ни. Значи в този филм Марсианеца пича посади картофи на Марс. Ние няма да посадим картофи под водата. Бич, плиз, правиме го. Искам сега да ми кажете обаче, след като се направя тази жица коп. Какво правим? Имам жица, имам това другото, което казахте. И какво? А тук реално нищо не до тия неща не ми трябва жица. О! Това ли бе? Това ли искате да на Navigation 8 maintains and broadcasts its position? Искам таратор с копър. Ей, тараторче. Как ми се дояде тараторче? Ех, майко, кой го каза това? Кърст Not Now TV, баце. Почви да правиш таратора, защото много ми се дояде. Щом спомнят, Боб запали огън под водата, всичко е възможно. Така е, баце. Тараторов халба, Ники. Ти го каза. Ти го каза, баце. Много ми се дояде таратор. А да си оправя машината с... трябва ни... жица, за да мога да оправим това ли бе? А тази жица... чакайте сега. Тя появява ли се някакъв? Ще имаме злато. Аз имам таратор в нас. Подай таратора там! А вижте какво, това като го сломя после в аквариума. Ще стане скандал. Това мога само да го дропна. Моля ли? Мога ли да го асайна тук, примерно? Не, не мога. Таратора е в хладилника и сега го вадя, няма проблем. Подай таратора там, баци. Добре, аз почвам да се замислям тук дали да не почнем да се бориме за това. По-скоро за това. Само, че ни трябва компютърен чип.
който не знам откъде го взимаме. Батерията е ясна. А това злато, което го взехме, за какво? За какво не е толкова? Wiring kit. А то wiring kit... как се праше? Caution. Mild dehydration detected. Fluid intake recommended. От две сребра. Ние имаме едно сребро, нали? Да. Я. Къде ми е... Къде са ми камъните, бе? Да. Освен да ходим да потърсим още някакво сребърце. Що ребритър е готин. Като идея. Добре, бе, това защо не кажа да го използвам това? Аз реално не мога да го опраста. Да, да, виждам, че ужеднявам и огладнявам. Това ще рече, че трябва да се пуснем на лов за още ярца, ако аз имам май два в мен. Два. Това сканирах ли го? Сигурно съм го сканирал. Не. Те изчезват като ги сканирам, нали? Да. Симод... Дайте сега ерсаковете тук, за да се наядеме като бабачи. Слушай, ние за ядене не са ни нужди само не ни трябва ерсакове. Задължително. А тази жица се използва заедно с обриканта и още неща за този сиглайт. А добре, какви още неща? Къде да го видим този сиглайт? Дайте да го направим. Това, не, това ще имам. Това ще имам тази вечер. Уважаеми зрители. Епизода колко време е станало? 32 минути. Грубо. Да не. Добре, ай ходим да дадем и да пием води. Ние между другото имаме и такова май. Имаме белина. Че сега ще го отворим за озор на, на другия. Такова, само да влезнем тук. Да хапнем. И пиеме водица. Emergency. Severe dehydration. Добре, спокойно, спокойно. Fluid intake immediately. Vital signs stabilizing. О, това много добре. Бумерангчето е много приятно. Подай бумерангчето там. Я чакайте само тук, правим е така. Сиглайт. Момент. Жица, батерия, титани и още нещо. Това какво е? Ай, самия блу... Ама трябва да имам блупринта за това нещо, за да го направя. То за това не ми излиза. Да... Разбрахме го само, момчета и момичета. Трябва ми и самия блупринт за Seaglide. Чакай да изпечеме бумеранците. Да... Много си забъркваме с тази игра, тя става супер интересна. Още нещо да хапнем. Подай тук пипера.
На дъното на водораслите ли са там? При тия зелените водорасли са жълтите неща. Отивам там, момчето. Търсиме фрагменти. И правим си иглайт. Тук ли трябва да е фрагмент? Ето го. Едно от две. А, и двете ли са тук? Мале, тук има някакви яйца на всеки изроди. Мали, това не сме го сканирали. Така. Я да видим тук за... Това колко време се скандира. О, още едно злато ли бе? Браво, бе. Само не искам нищо да ми квичи. Кво е това? А, това е гъба. Добре, излизам. Случва се. Случва се да мога да чета. Я кажете са. И втория блупринт ли е тук? Че това ме изяжда, виждате ли го? Тук Захари меседжва с някакви територени песни. Не, титаниум не ми трябва, печага. Изчезвай. Изчезвай изрод. О! О! Вижте какви неща намерих. Най-тайма прочес. Това причина е метал просто, нали? Обаче това не е. А, не! Това е просто такова. Тук мога да се взема. Тук мога да се взема малко въздух. А през това време мога и това да го сканирам. Тръм си! Леля, аз съм на едно кръв. Това нали няма да ми изяде гащите? Тараторени песни. Капа. Добре, бе, сега някой ще каже ли, ще потвърди ли, че на това на Sea Glide му е тука това, за да знам дали да продължавам да го търся. Или не е тук. Фрагмент, втория фрагмент. Защото е нощи и то идва, разбирате ли? То идва, разбирате ли? Тръгна си. Ху! Живи сме. Чата избухме на темата на Тор обаче. Добре, чакайте да ми посидим малко тук. Идем обратно там. С фенера. Я да търсим тук фрагмента. Тук бяхме вече, ма. Къде ми е фрагмент? Определено бяхме. И май не сме сами.
Е, майко! Ама това е симот. Чакай, бе. Ама това май е третия. Кво става? Титаню. Помощ. Чайте въздух малко. Какви сте реклами? Нямам представа, бац, не съм пуснал реклама от началото на стрима. О! The Dodge is real, бро! No thanks, бързия Dodge 2016. Добре, бе, къде е това, бе? Къде е? О! Взехме още едно сребро. Сега имаме две сребро. Може да си направим гащички. Добре, продължаваме разходката обратно. О, тук виждам нещо. Мале, само чувам. Не. Не, че съм на 25% печага и умирам. Обаче съм и на 30% кислород. Ех, то си глайд фрагмент. Не чакайте за всеки случай. Чакайте сега. Подводното. Търсене. На фрагменти. Това скенер махаме. И също време се събираме някакви работи. Какво? Още злато ли е? Какъв то каменяк, бе? Но тенк сребърните гащи ли е? Добре, бе, къде е, бе? Само титаниум не ми трябва. Фрагмента е някъде в морето. No shit, бро. Аз мисля, че е някъде на същата. Дайте го тоя... тоя фрагмент, бе. Виждате ли някъде нещо, машини? Да ходим... Аз забравих какво ми трябваше с двете сребро. Ху, Лендър, благодаря много. Той си искаш да кажеш, че има и други такива водорасли зелени, на които може би се намира това нещо. Знаеш, че аз знам къде са другите зелени водорасли обаче. Също ти да привторите. Да видим какво ще стане. Че е само да видя... Какво исках тук да строя? Да, е това. Wiring kit. То wiring kit трябваше за нещо, ама за какво беше? Я? Сега като имаме wiring kit, нещо се променили. Найн. Bleach. Нямахме ли тук bleach? Не използвали сме. Мерси. Трябва малко ерсако. Подай ерсаковете. Чекайте са, е на там са другите такива зелени водорасти. Ама чай да те не са. Не са едни и същи. Защото тия са към кораба. Но там имаше радиация. Ама аз имам радиационен костюм, беби! Аз го виждам. Само че и изро да го вижда. Магазин там. Махи се оттам, изрото. Махи се оттам.
Правиме го 2016. Айде! Айде! Към Sea Glider. Че не се издържа. Кърст Not Now TV и ти много ме кефиш, баци. Няма да ходя към кораба. Какво става тука, бе? Дриан Петров, баце. Огромни благодарности. 2 месеца. Толкова малко. Благодаря ти много, баце. Изкара ми акъла. Но, да, наистина. Благодарности, Диан Петров. Чакайте сега тук. Вижте какво правим. Къде си глайда сега тук? Къде излиза? Батерия! Брат! 2 гъби, брат! Бързо. Диан Петров, още веднъж благодарности, баци. Така. Трябва някакви ярсакове по най-бързия начин. Така. Мале, аз вижте колко неща мога си таковам. Генерит. А това са къде го слагам? Отвън? Отвънка ли го слагам? Или само отвънка не го слагам, т.е. тук мога крафна. Я да видим. Инвентори фул. Колко точно трябва да освободя, бе, брат? Само златото няма си фърля. Тук има някакви глупости. Които ги изфърляме. Златото ми отива в сейф. И още глупости. Я. Кво остава тука, бе? А това и на него му трябва батерия, сигурно. Уважаеми зрители, това е адското. Това, бе. Какво направихме ние, бе? Адското, бе! Една батерия ми е 3800 метра. А тука ме зил зор, направо ме залива с информация. 3800 метра ли пътувам, баци с това нещо. Няма да е лошо да помислим за някаква вода. А, ще спрани звука. Е, това е. Та игра си има своите особености. Само дето нивото на ерсакове в района драстично спадна. След голямото преяждане на Ярсакове 2016. Имаме и фенер някакъв на това, адското. Подайте Ярсаковете там обаче. Защото сме на 10% вода. Тоест дехидратация. Абелина имаме ли да си направим? Бързо. Белината, как се правиш? Common Coral Sample. Това какво беше? Сега ще го видя. Чакайте. Само че цъкаме Escape, за да не ни хаби това. Аха.
Е, аз точно таки изфърлих. Това са тия, които се чупат. Дали ще успея да намеря? Е, тия. Абе, как инвентори фула? Не, не е това. Леле, умираме от такова. Добре, чакайте. Бързо. Те дават някаква вода се пак, нали? 6%. Това не мога го взема са, нали? Оле. Също имаме да издеме една риба. В сешени даде малко. Това съвсем малко поне ще ни качи. Къде е обаче? Добре, чакайте да се намерим. Не е лошо да си направим нова вода. То трябва по тия кораловите, ете това ми трябва. Пет, исках шест само. Ясно, добре. Е, нямаме сапа сол. Добре. Нищо. Това ще ни свърши работа. Добре, уважаеми зрители, това ще бъде всичко за този епизод, който стана супер дълъг на Subnautica, обаче аз много се зарибявам с игричката и лично на мен много ми допада, така че очаквайте скоро още стримчета, още епизодчета, защото нещата те първо започват. Даже им чувство, че сме разбрали съвсем малка част от играта. Благодарности много на всеки един от вас, който изгледа това видео, дойде наживо на стрима или просто се забавлява. Ако е така и гледа това видео в YouTube, не забравяйте да го харесате и вие и не забравяйте да се метнете всеки понеделник от 20:30 до 20:30 в моя Twitch канал, за да гледате наживо. Това беше всичко от мен и този епизод на Subnautica. Чао, чао.